Ето още едно Peugeot, проверено от нас. Ето и как става самата проверка. Първо започваме с визуалния оглед на автомобила. Проверява се състоянието на купето, цялата боя, забележки, удари, фуги. Имаме специална сонда, с която проверяваме дебелината. Състоянието на гумите се проверяват, състояние на дискове, накладки, спирачната система цялата. Отдолу се проверява за течове автомобила. Гледат се в какво състояние са носачи, накрайници, амортисьори, ръжда дали има, пружини счупени. Абсолютно всичко по цялото окачване и ходовата част на автомобила. След което се проверява дали има течове от мотора и скоростната кутия, в какво състояние са чисто механично, дали добре работят и равномерно. Ето тук сега ви снимаме да видите забележките по самото купе, дисковете предница за смяна в случая. Не знам дали ще успеят да се видят на видеото, но ние го казваме на клиента, така или иначе това нещо, че не стават. Гумите са с доста малък грайфер, иначе са 23-та дот, но са карани най-вероятно и лятото, защото грайфера им е около 3 мм. Отдолу виждаме, че има наличие на корозия по предния мост и забележки по подкалниците. Иначе ходовата част е в добро състояние, няма изпуснали амортисьори, макферсоните са здрави, пружините са здрави, маншоните са здрави на полоските, шарнирите нямат луфтове, на крайниците също. След малко ще ви покажем и диагностиката на колата. Работим с оригинален софтуер на Peugeot, DiagBox. Следиме живи данни, дюзи, турбини, DPF. Ако има AdBluetooth се проверява, реалните километри, стари история на грешки. Всичките модули и системи, абсолютно всички екстри дали работят правилно се проверява, ел стъкла, тапициран волан, скоростен лост, седалки в какво състояние са, пушено ли е в автомобила. Абсолютно обстоен технически преглед се прави и се дава абсолютно всичко, което е за смяна, както в парична единица колко ще излезне ремонта, така и като списък точно кои неща са за подмяна. Абсолютно всичко детайлно се проверява, както виждате.